не се снимал само месеци. Година. Но, какво се направи? Взето на снималата телефончета. Това се щупа. Не снимах, защото... Снимах, защото давно съм качвала клипи и отдавна буквалния смисъл. Не че заради парите, но YouTube ми дава заплата и за това реших да снимам, защото мисля, че ми е малко късно. Той е един стотинка най-от мен да мине. През цялото време, което аз снимах, не снимах заради моето куче. Моето сладко малко куче. Джаки, покажи се. Джако! Абе не иди цялото го развали. И нали там, купихме го. И така. Може така и известно време така да слагам кърпата, защото когато има нищо. Така да правя, защото аз нямам бутон за пауза. И така. Днес, понеже публикувах моята страница, която се няма знае, но ще дам в описанието. Ще дам в описанието страницата ми. Ще я дам. И искам да, ако искате, я харесайте. Ще качвам вече клипове. И колкото повече се развивам, толкова по-дълги клиповете ще стават. Мога да направя сега 5-6 минути, но иначе като се развия повече, ще правя за определени цели. Например, оценките, училището, както сега. Но докато се качи, аз трябва да го обработвам и така. Да обработваш клип, че е безценно. Безценно е, просто безценно. Дай ми топката. Това е топката. Джако. Но долу в коментарите ми кажете как прекарахте новата година и дали ви хареса училището, защото съм в ново училище. И ще се меся с него, защото немски ми е много труден. В първия срок ми беше за първи път него училище. И ми беше малко трудно. Но после се оправих, но пак ми стана трудно, защото там има едно лудо момче. И това момче вече започва да хвърля столове навсякъде. Аз не мисля за това, защото искам да съм здрава буквално, защото не искам така снимам на момент, тук иди една голяма лепенка и на цепцина някъде и така. Ако чуете телевизора, просто баща ми тук влезе и няма казвам да ми намаля, защото така. Но може да сменя на музика или на моя канал. Чакайте. И така. Снимах се на моето каналче, което е Фокса, както виждате. Лудо куче. Както гледате лудо куче. И така. Така правя постоянно, просто като се намеся, защото съм на пода и няма къде да седна. На другия вариант е тук да се разтегна и така да направя. Така. Мал. Почувам ми малко детинена, но всъщност не съм детинена. Ще кача
клип, ще кача другия си клип четвъртък, значи сега ще кача този. Четвъртък кача една приятелка, ще кача клип как съм с нея. Ще бъде 10-15 минути, защото все пак не знам, пратъка трябва да как се забавлявам, ако искате да. И така... Ай, мъквай бе! И аз ви казвам чао. Това е само да ви кажа, че аз съм се завърнала, буквално съм на думата, съм се завърнала. И се надявам да стана повече от един абонат, защото един абонат не ми е достатъчен. Защото искам да се развия и много ми влече това, но просто когато си заед, не може да чак толкова много клипове и така. Скоро